Здравейте и добре дошли в канала на Maggie's World. Днес съм избрала да ви покажа една рецепта, която е с брашно от бял лимец, а именно лимецови мафини, които ще съдържат тези продукти, които са тук изложени и ще бъдат по почти вегански вариант, с минимално количество на глутен, тъй като брашното от бял лимец е с наистина минимално количество за глутен. И като цяло за хората, които се придържат към тази диета, е много подходящо. Също така тази рецепта аз малко съм решила, понеже гледах различни рецепти в интернет за мафини и реших да експериментирам буквално. Като мислих да са напълно шоколадови мафини, но нямах какао вкъщи и ме домързя да отида до магазина, затова реших да експериментирам и да ги направя с ето този протеин, който е с кукис, вкус на кукис. Днешната рецепта е буквално с грамажите така на брашното и сухите продукти взета от интернет, но определено другите съставки са напълно експериментирани от мен. Накрая ще ви покажа и крайния резултат, какво ще се получи. Не съм сигурна дали наистина ще излезе нещо добро, така че абсолютно това е експериментално. Но може пък и да се окаже много приятна и хубава рецептата. Надявам се да не се вглетят. И сега да преминем към подготовката на продуктите. Необходими продукти. 250 грама брашно от лимец, което аз съм измерила на везната предварително. 200 грама кафява захар или каквато имате по избор. Прибавяме към брашното. 40 грама суроватъчен протеин на прах с вкус на бисквитка. Чайна лъжичка бак пулвер. Четвъртинка лъжичка сол. И това ни е купата с сухите съставки. Разбъркваме хубаво. В отделна купа чукваме две яйчица. Разбиваме ги с миксера. Всъщност преди това забравих да добавя. Добавяме мляко, в случая аз към 150 мл увесено мляко с вкус на ванилия добавям. Добавяме и лъжичка от екстракт на ванилия или ако нямате суха също става. Така. И също така добавяме ето готовата ни смес, вече е разбита до много пухкава консистенция. Сега вече ще добавим и 120 мл олио. Разбъркваме заедно с олиото. Връщаме се към сухите съставки и бавно. Съвсем маничко, който желая, може и да не добавя. И след това, ред последна стъпка, добавяме към 200 грама шоколадови капки. В случай аз имам тези, които са веган и са шоколадови и съответно ванилени. Ще добавим мисля 100 от тези и 100 от тези. Стъпка. Съгряваме предварително фурната на 210 градуса с вентилатор и слагаме нашите мафини. И
Ето ги готовите ми мафини. Малко приличат на вулканчета, защото сложих повече смес, отколкото трябва. По принцип се пълни 2/3, но аз напълних цялото, за да мога да употребя сместа. И сега ще ги пробвам.